Здравейте! Снощи ви обещах да ви направя видео за моята кутия с ластици и за моите плетива. Така, първо искам да ви покажа плетивата си, а след това съответно кутията. Плетивата си аз си ги държа в тази кутия. Не знам, че е малко поизцапана, но аз така се нацапах. Така. Ще поздравям също така и на една игра. Има две бележки. На едната пише ще правя видео за тях, а на другата няма да правя видео. Така, съответно от плетивата ще слагам на табелките. Примерно за тази гривна ще правя видео, слагам я тук. Ако няма да правя видео, ще я сложа тук. А ако ще се чудим, ще я сложим в средата. Да започваме. Така. Ето тази гривна, пак я показвам. Както я виждате. Тя се прави абсолютно лесно. Работи се на чаталче за целта. Тоест, може и на два пръста, но на министанчето е по-добре. Затова за нея не искам да правя видео, защото твърде лесно се прави. Но добре, ще направя видео. Затова я слагаме тук. За драконовата гривна с ластици, тя се прави също много лесно. Ето я. И мисля за нея да направя видео. Няма да направя. Така, за тази гривна пътека се казва, тя се прави малко по-трудничко. Знам, че ви изглежда малко интересна. Това е добавка от нашите подаръчета, които правихме онзи ден, преди една седмица. Затова за нея предпочитам да направя видео, за да можете да видите как се прави. За тази гривна се прави абсолютно по същия начин, само че трябва да сложите цветя и да си ги оформите. Затова за нея няма да направя видео. За това кексче, мисля, че има видео вече пуснато в YouTube, но за него няма да правя видео. За това сладоледче, което правихме онзи ден, ето това сладоледче, за него няма да правя видео, защото просто вече е качено. Затова цветенце просто се прави абсолютно лесно, затова и за него няма да правя видео. За тази ухичка вече пуснахме видео. Затова за нея също няма да правя. За всичките тези подаръчета, които направихме, има видео. Няма съответно да качваме. За тази котва също се прави абсолютно лесно. Но мисля, че няма да ви е нужно видео. Абсолютно лесно. Няма да правя видео. За тази гривна тя е същия модел като тази гривна, само дето тази е по-голяма от тази. И само дето са различни цветове. За тях двете казваме, че ще прави видео. За тези две гривни, момент само да ги заваря, те са много дебели и държат много години. Това ми е от миналата година, това ми е от по-миналата. Те се правят абсолютно лесно. Кукичка с голям стан. Абсолютно лесно, затова и за двете ще направя видео. За този ананас се прави пак абсолютно лесно. Съответно, за какво ми е да правя видео. За тази рибена кост, извинете, ананаса не можахте да го видите. За тази гривна рибена кост, ето тази гривна, ще направя видео. Момент, извинете.
Извинете ме за малко. Само да ги намеря онези интересните. За тази мелбичка вече качих видео. Затова няма съответно да правим видео. За тези двата пръстена, извинете, за тези трите пръстена, се правят на мини станче, тези двата, докато този се прави на двата пеципръста. Тези пръстени, за тях ще направя видео. За тези момиченца и момченци тук, за това момиченце и за това момченце, се колебая. Да направя или да не направя. Ще направя и за тях видео. Така. Миньончето абсолютно лесно. Ще направя. Опа, извинете, момиченцата не можахте да видите. За тази дантелена рокличка вече, тя се прави абсолютно трудно, затова съжалявам, но за нея няма да направя видео. За тези мустачки също. Извинете. Докато за този пътладжан, като топчета се прави, ще направя видео. Ето такива топченца също ще направя. За такива топченца също ще направя видео. За тези сладоледчета, тук може би аз сложих едно или... Да, за тези сладоледчета няма да правя видео. За тази буква Т няма да правя видео. Съжалявам, но просто твърде лесно се прави. За тази мостра на гривна тук ще направя видео. За това патенце тук и за него ще направя видео. За този коледен венец обаче мисля да направя видео. И последно, за тези папагали съжалявам, но не са много големи за правене. Затова няма да правя. Ето, вижте кои ще няма да правим видео. А за тези ще направим видео. Така. След мъничко ще преминем към кутията си с ласт. Да започваме. Както виждате, аз имам две кутии. Тази мъничката, за разлика от нея, тази голямата. Във всяка кутийка има удобни махащи се подставки за лесно използване. Ето. Имам си кукички, имам си... Ето на това станче се плете ония пръстен, който ви казах. Не знам как го наричам, заешки уши, пекчета ли, как, не знам. Пекчета ще си го наричаме. Пекче. И с тази малка кукичка, за разлика от това, аз използвам една голяма кука, която ще ви покажа след мъничко. Това е малката ми кутия, тя е евентуално, ако тази е в неизправност, нещо, примерно майка ми я мие или ластици няма вътре, тук са ми резервни ластици и това ми е кутията за носене на път. Ето я вече голяма кутия. Виждате я. Тази кутия също е с удобни махащи се подставки за лесна употреба. Към нея обаче дойде ето този мини стан, Monster Tail. На него се плетат дебелите пръстени, които току-що ви показах. Идва с безброй мънички.
Аз по принцип не ги използвам, но си ги събирам. Мама ми даде също една ножичка, с която мога да куцкам ластичета. Кутички. Пак такова станче. И допълнителни представки за стана. Ще ви покажа как се слагат и махат. Ето за тази кука говоря. Вижте колко по-дебела е от другата. От другите не се чупи, не става нищо. В тази кутия аз имам черно, кафяво, червено, оранжево, леко жълто, но трябва да презаредя. Бяло, зелено, синьо, лиланж, лилаво, розово и прозрачно за всеки случай. Съжалявам, но нямам златно. Някои наистина ме питат защо не намираме златно. Много трудно се намира, преди 1 година имах, но свърши. Така, забравяхме да приберем станчето. Така, този стан е големият стан. Виждате, като тези представки, виждате тези формички регулиращите, като тези представки са същите с тези. Аз наистина така си ги наричам представки, а тези ги наричам пегове. Докато това нещо цялото го наричам един пегов ред, кавички казано. А пък ето това е целият стан в цялата му форма. Съжалявам, но имаше 3 размера кутии. Тази маничката, средната и една още по-голяма, която събира 18 цвята ластички, за разлика от тази. Тази е само 12 и тази по същия начин. В кутия номер 18 се събира този стан, но за разлика от нея в моята не се събира, затова си го държа отвън. Благодаря, че ме изслушахте, за вниманието. Очаквайте ново видео за вас. Чао!